Хора, аз съм Спънчо, тук до мен е Спренги! и ние ще играем Skywars 2. За Skywars епизод 2. Да, така, да, йо. Това е печелния мап. И аз си съм до тебе. Все пак аз трябва да ходя пред тебе. Да, ще трябва да си скачиш. Погледнем в чата колко влязоха, колко излязоха. Повечето излязоха. Добре, почнахме. Летиш ли? Не, А ти си махнал хак? аз нямам хак. Да, бе, предишния епизод направо те изхвърлиха. Ха-ха. Значи, ако всички излязат от играта, погледнеш в чата колко. О, имам снежни топки. Само да ми паднат парички. Той аз имам. Чай да взема този кабел и идвам пред тебе. Какво оръжие имаш? Един от камен и един златен меч. Аз имам Iron брат. Добре. Да не се падне нещо диамант. Даймонд брадва имам. Добре. Голям късмет. Упс. И имаш ли да ти дам ли ние айрон бутушки? Не имам. Даже сега се изкачвам пред тебе. Добре. Аз съм един с кабел. Чакам те. Идвам. Добре, чакам те. С кабел се изкачвам. Ти съм аз, да. Добре, да, знам. Деш му? Не, няма джампи от тук. Дръж ме. Целият един път. Я чакай. 4 сме. Какво? Искаш ли да убием другите и накрая да се бием с Чакай малко. голи ръце и без броня? Чакай малко, човек. Ние хубаво сме 4, но мисля, че 2 спектейтват. Наистина. Не. Сега сме. Ти дойдох пред тебе. Оф, добре, чай, че се стриснах, ще да те ударя. Не. Малко снежно топка. Виж какво има. Там. Чакай. Само 3 сме и мисля, че онзи спектейтва, така че... Не бе, чакай бе! Чакай бе, измамник! Сори. Измамник! О, не. Не. Глупак си ти, глупак! Съжалявам. Излизай! Не, паднах! Паднах! О, ес! Защо? Всичко догоре съм летял. О, ес! Добре. Айде, Спънчо. О, супер! Добре, така. Ко блестия мап. Надявам се да се представя по-добре. Ако пак не летиш, впредиш. Да, но в предишния епизод ти се затуля. Сега се затуля, защото съм... Измамница. Както и да е. Сега ще победя отново, защото 90% от хората, които снимат, побеждат. И аз имам даймонд за бутушки. Стига. Как? Аз съм по-хубав. Ха-ха. Какви айрон?
Не. Няма по-хубави от диаманти. Кожели! Страхотно. Браво на теб. Откъде ги изважи? От всичко за 1 лев. Там само златен честплейт и... Имам, нали? Имаш някакъв честплейт за мене? Човек наистина. Ами да, бъгав. Сървър. Ами що ще си изкрай играта? Не, няма. Какво се пак снимам? Ти можеш да я снимаш. Аз пък мога да ти стрима Майнкрафт. Не можеш. Добре де. Има ли някой? Един по-набързичко, защото не си изглежда Ама аз страшно. имах такова снежни топки. Това и аз имам. Ти сега какво? Май. Отиди ли на центъра? Да. Тук съм. Така. Нещо съвсем. Спрънги. Спрънги. Стига. Ще спечеля, аз със сигурност. Ще спечеля, аз със сигурност. Спънчо има даймонд бутуши и даймонд каска. Моите поздравления. Ой, шало. Я по-поликама. Снимам клип. Вече следващия. Това му се не види. Умирай, бе. Ей, не, сериозно. Бих си ги за едното нищо. Спрънги. Тук ще мога да ги целя повече. Макар че имам само 3. Не знам. Ей, ало. Не бе, бягай от този да си изхъбя снежните топки. Моля те. Yes. Направо съм прострелбата. Не, стига, бе. Как се махна? Кучето. Стига, бе. Махай се. Няма да махна пък. Да, и двамата имаме не същата тактика. Само че аз ще бия накрая тича. Огни са бързо. Той като дойде, тук и аз бахти и готова. Или... Добре. Сигурно е отшъл за Африка. Добре. Може би ще има време за още една игра. Не. И още 2 искаш ли? Защото за мен бяха много скучни. Спектейт. 4, 3, 2, 1, влязай. Добре. Се играе. Има някаква между нас. Ще От гледаш. лявата ти страна. И там виждаш ли Аха, скачва? ей, там виждам. Вот. Дали не мога? Не. Не мога. Не се опитва, не се опитва. Някой има същия скин като другата. Смапка. Що е? Да, бе, човек. Какво? Еми, сме... Паднал съм от високо. Еми, ще ме спектейтваш. Някак. Спектейтвам това спокойно. Мале, как го извади. Провери то ще изде. Това е всичко. Провери то. Ба. Охо! Какво стана? Помислих, че някой идва тук. Но не.
Ти не можеш да наведеш. Виждам те, виждам те. Изчезни от мен. Тоест. Тоест. Изчезни от мен. Чудовище. Къде си, ма? Не ме пука. Аз съм една барелин, където пред тебе и се лъчи. Бау. Фраз. Абе, знаеш кой ми пука? Имаш куха глава. Ха-ха. Си, ако можех да те ударя, направо щях да се измия. Тук виждам едно красиво младо честче. Така. Някаква има да има каска и цяла рицарска броня. Ти че внимай, има даже и снежни топки, връщай са. Има и Айрон Брадва. Къде е тя? Тук. Тук също мен ли лезе? Някакъв идва отгоре. Къде отгоре? Отгоре се падна бързо. Къде падна, бе? На центъра. Човек, ти кого спектихтваш? Ама на центъра. Ясно. Бат. Има ли снежни топки? И тримата те целят. What? Майка! Не! И тримата те целяха сега. Нямаше как да се измъкнеш. Нищо. Добре, хора, надявам се клипът да ви е харесал. Ако да, абонирайте се и гледайте останалите клипове, харесайте този, коментирайте. Това беше краят на нашето приключение. В Майнкрафт. И чао!